пастир, мисионер Пламен Петров. Нека да го приветстваме. Благодарен съм, благодарни сме на Бога, че Той го изпрати между нас и че днес Той е тук, за да послужи според дарбите, които Бог му е дал. А те са много. Нека Бог благослови словото, което сега ще слушаме. И нека да бъдем внимателни слушатели. Нашия гостенин е тук заедно с неговата майка, която не виждам. Къде е тя? Къде? Тук някъде. Добре дошла и на неговата майка. Също така с него има и един брат от София. Васил Чичоваско. Добре дошъл и на него. Няма повече да разстилам покривката, за да не ви мине апетита. Поканвам нашия гостенин. Заповядай. Слава на Бога! Добре дошли и добре заварили. Така, слава на Бога. Преди да започна с друго, понеже тук гледам, че са наслагали хората дрехи за молитва, и като имаме в предвид, че някои може да си тръгнат по-рано, да се помолим първо върху дрехите. Само така да ви кажа, че Господ, както в Деяния на апостолите, 19 глава, използваше кърпи и престилки от тялото на Павел, така Господ и днес използва за хора, които не са тука, няма как да дойдат тука, използва кърпи, престилки, вода, каквото и да донесете, всяко едно нещо може да стане като акумулатор на Божията сила. Тези неща не изцеляват човека. Господ изцелява. Силата идва от Бога. Обаче те се явяват носител на Божията сила. Така че, когато са взимали кърпи и престилки от тялото на Павел и са ги носили по болните, болните са се изцелявали и нечистите духове са излизали с крясък. И ние искаме тихо да излизат, ама те повечето случаи крещат, защото са невъзпитани. И така че сега ще се помолим върху тези дрехи. Даже аз искам да ви кажа, че те вече са помазани. Ама го правя, ще се молиме заради вас, че да ви се засили вярата. Аз вече знам, че помазанието е върху тях. Защото Библията казва, че храната и питието се освещават чрез Божието Слово и чрез молитвата. Така че ние като се молим на това място, като хвалим Бога, като благодарим на Бога, като проповядваме Словото, всичко, що е тук, вече е осветено. Ние се намираме в една атмосфера на светлина. Тук е атмосфера на светлина и затова всяка една тъмнина започва да напуска. Някоя тъмнина по-бързо, някоя по-бавно, но до края на службата доста от тъмнината ще е напуснала. Нали? Така че вярвайте, нашия Бог е светлина. И в него няма никаква тъмнина. Сатана е тъмнина. И ако има тъмнина в живота ви, ако има смърт, тъмнина, болести, разрушение, недоимък, всичко това е тъмнина. И тази тъмнина трябва да отстъпи пред светлината. И днес тук окови ще бъдат разрушавани. Така, нека насочим ръцете си към тези дрехи. И сега ние призоваваме името на Господ Исус Христос, което има в себе си цялата власт на небето и земята. Името, което е над всяко друго име. Името, което е над рака. Рака умря. Така. Името, което е над рака, е за това можеш да ходиш, защото рака умря. Разбираш?
корена на рака изсъхна. Амин. И тези, които имат тумори, ракове, просто очаквайте коренът на рака да изсъхне и да не даде вече плод до века. Защото ракът е смърт, а нашия Господ е живот. Той каза в Йоан 11 глава 25 стих: аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, пак ще живее. И в същата глава, в 40 стих, Исус каза на Лазар: Лазаре, излез вън. А Лазар беше мъртъв от 4 дена. И аз искам да ви кажа, че ако вие имате нещо мъртво в живота си, днес е деня, в който Господ ти казва: Лазаре, може да не си Лазар, но ти казва: излез вън. Излез от клетките на смъртта. Излез от дълбините на ада. Излез от греха. Излез от болестта. Излез от робството. Излез от разрушението. Излез от тъмнината. И Лазар излезе. Жив. Така че нашия Господ е възкресението и живота. Ние не вярваме в един Господ, който просто изцелява. Нашия Господ е живот. Той ни каза: крадецът идва. А крадецът е Сатана. Крадецът идва, за да открадне. И това е, което дявола прави. Убрал е толкова народ. От щастие, от радост, от мир, от семейство, от деца. От храна на трапезата, от жилище. Толкова хора са обрани, обрани от мир, от вечен живот. Той каза: крадецът идва да открадне, да убие. Ето защо рака е демон. Защото той не идва да ти даде живот, той идва да те убие. И рака не е от Бога. Той е от дявола. Крадецът идва да открадне, да убие и да разруши. Колко разрушени семейства, колко разрушени животи. Разрушението не е от Бога. Той е от Сатана и ние трябва да знаем кой е в играта. Да не казваме, че нещо Бог е направил, което дявол е направил. Знаете ли колко хора обвиняват Бога за това, което дявола прави? Това не е честно. Това не е честно и не е справедливо. Да кажем на Бог, че убива малки деца. Да кажем на Бог, че отнема родители. Да кажем на Бог, че убива хора преждевременно. Това не е честно. Защото никога Исус Христос не е убил никого в своето служение. Исус идваше да възкресява мъртвите. Нито един човек не убива в своето служение. Той изцеляваше болните, освобождаваше вързаните и спасяваше грешните. Това е нашия Господ. Нашия Господ казва: аз съм възкресението. Аз съм живота. Който вярва в мене, дори и да умре, пак ще живее. И Лазар, който беше умрял 4 дена в гроба, оживя. Марта му казва: Господи, аз знам, че всички ще възкръснем в последния ден. Защото Господ каза: Лазар ще възкръсне. Марта каза: бе, аз знам, че ще възкръсне последния ден, обаче сега ми е мъчно, сега ми е мъчно за него. Исус каза: Марто, аз съм възкресението и живота. Същия този Исус е тук сред нас. Той е тук сред нас, ние не го виждаме, но Той е тук сред нас чрез Святия Дух. И аз искам да ви покажа нещо. В Еремия 2 глава 13 стих Бог казва на своя народ, на Божия народ. И ние сме Божий народ, които вярваме в Исуса Христа. Ние сме Божий народ, но Бог каза следното нещо на Божия народ. Той каза: Божия народ стори две злини. Първата злина е, че Божия народ не остави мене, казва Господ. Божия народ може да остави Бога, въпреки че е Божий народ.
Първата злина, че те оставиха мене, извора на живите води. И вижте, Бог, нашия небесен баща, е извора на живота. Кажи, Бог е изворът на живота. Така че днес извора на живота не е някой човек, който стои на амвона и проповядва. Извора на живота вие не го виждате. Той е там горе на небесата. Извора на живота е Бог Отец. Той от него извира само живот. Само живот. Исус каза, крадецът идва да открадне, да убие, да разруши, но аз дойдох да ви дам живот и да го дам в изобилие. Не съществувание, не мъничко живот. Той дойде да даде изобилен живот на всеки един от нас. Така че Бог каза, две злини стори моя народ, първо оставиха мене, който съм извора на живите води, и си изсякоха водоеми, разпукнати водоеми, които не могат да държат вода. Това е съвременното общество и аз ще ви помоля да затворите телефоните, да няма звънене, защото дявола сега ще почне да ви звъни, за да не служите словото. Това е сериозно, ви казвам. Подтиква хора да ви звънат точно в този момент, за да не чуете словото, защото словото ще ви спаси. Не моята ръка ще ви спаси. Словото Божие ще ви спаси. Библията казва, че Господ изпраща словото си и така ги изцелява. И така ги освобождава от гробовете, в които лежат. Виждате, че в Божието слово има изцеление, освобождение и възкресение. Казва, изпраща Словото си, Бог изпраща Словото си, ето сега изпраща Словото си към вас. И ги изцелява, Псалм 107:20, и ги освобождава от гробовете, в които лежат. Затова е толкова важно Божието Слово. Много хора идват, чуй Словото, обаче хората искат молитвата. Не, Словото ще те избави. Словото Божие е живот. Така че, Господ казва, изсягоха си щерни или водоеми, разпукнати водоеми, които не могат да държат вода. И днес обществото разчита на всичко друго, но не и на живия Бог. И помнете, Бог Отец е извора на живота. Исус Христос е самия живот. Исус каза, аз съм животът и възкресението. Той каза, аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отец, освен чрез мен. Исус казва, аз съм пътят. Пътят, пълен член, означава единственият път. Трябва да го кажем категорично на това място, да се знае. Исус каза за себе си, аз съм единственият път и друг път за спасение и вечен живот няма. Не знам, имам чувство, че все пак не се разбира. Трябва да се разбере със сърцето. Исус каза, че Той е единствения път, единствения начин за спасение и за вечен живот. Друг път и друг начин, друга личност няма. Той каза, всички, които са дошли преди мене, са крадци и са разбойници. И каза изрично, че след Него ще дойдат мнозина, които ще казват, че те са Христос, те са пророци и така нататък. Каза лъжи пророци. И днес има религии, които вярват в лъжливи пророци. Но истинският Месия, истинският Спасител, истинският Господ се нарича Исус Христос. Исус значи Спасителят. Христос значи Помазаникът, Месията. Няма друг. Той е единствения. И ако някой се е покланял на други богове, ако някой се е покланял на служил други религии, ако някой е изповядвал друга вяра или други учения, днес е момента да се отречеш и да се покаеш от това. Независимо дали е окултизъм, дали е сатанизъм, дали е каквато ще друга вяра да е, хиндуизъм, будизъм, мюсюлманство, каквото ще да е.
не е от Бога. Единственият спасител и вечен живот е Исус Христос. И трябва всеки един да го знае. Защото Библията казва, че няма друго име, дадено между човеците, чрез което име да се спасим. Няма друго име, дадено под небето, освен името на Исус Христос. Ние се спасяваме чрез име, защото името представлява Той. Няма друго име, чрез което да се спасите. Няма друго име, чрез което да се изцелите. Няма друго име, чрез което да се освободите. Единственото име е името Исус. Благодаря, брате. В 1 Тимотей апостол Павел казва, че има само един посредник, ходатай, първосвещеник, само един посредник между Бога и човека. Само един. Не е никой светия, не е никой пророк, не е дори Божията майка, нито пък е Мохамед, нито Кришна, нито Буда, нито Ленин, нито Сталин, нито Георги Димитров. Само един посредник между Бога и човека. И този посредник се казва Исус Христос. Затова, когато отправяте молитвите си към Бога, винаги трябва те да бъдат в името на Исус. Защото, приятели, никой не умря за нашите грехове. Единствено Той. Той дойде, за да умре за нас. За нашите грехове, за нашите болести, за нашата смърт, за нашето робство. Той дойде да умре за нас. Това беше неговата мисия. Да умре, за да разруши делата на дявола. И никой друг не възкръсна от смъртта, освен Той, който е възкресението. Как може да вярвате на някой, който е в гроба си? Той себе си не може да възкреси. Но Исус остана 3 дена в гроба си. И на четвъртия ден, на третия ден всъщност, Той възкръсна и излезе от гроба и няма никога повече да влезне в гроба. Той излезе от гроба и Той отиде в гроба и излезе от гроба заради нас, за да може ние да имаме вечен живот чрез Него. Той победи смъртта, защото Той е живота и Той е възкресението. И днес, ако очаквате нещо от човек, си губите времето. Обаче, ако очаквате нещо от живия, който възкръсна от смъртта, ще го получите. Нашата вяра трябва да бъде в Него. Нашата вяра трябва да бъде в Неговата смърт и в Неговото възкресение. И Той е възнесен на небесата и седи от тясно на Отца, на трона, царува, цар на царете и Господ на господарите. И го очакваме скоро да дойде. Когато седна на небесата, на трона, Той изля, изпрати Святия Дух тук на земята, третата личност. Аз ви казах, че Бог Отец е извора на живота. Исус Христос е самия живот, но Той изпрати на земята Духа на живота. И в Римляни 8:2 се казва, закона на животворящия Дух. Там се говори за закона на животворящия дух. Святия Дух е животворящ дух. Кажи, животворящ. Той е духът на живота и Той твори живот. Така че Бог Отец е извора на живота, от когото пиеме. Исус Христос е самия живот, който приемаме, но ние го приемаме чрез духът на живота. Животворящия дух, който е тук на земята. И всъщност Исус е на небесата отдясно на Отца. Отец е на небесата, но този, който е тук на земята, е Святия Дух. И това, което днес ще стане, няма да го направи човек, а ще го направи духът на Бога, защото Той е жив. И Той е тук сред нас. И Той даже е в нас. Нека да кажем, добре дошъл. Святи Дух. Добре дошъл. Святи Дух. Изпълвай ме.
Говори! И действай! Свободно! В името на Исус! 2 Коринтини 3:17 ни казва, че където Духът е Господ, там е свобода. Където Духът е Господ, идва свобода. Така че ако ние днес позволим на Святия Дух да господарува на това място, не аз, а ти да бъдеш господар, ще видим чудесата на Бога. А ако ние позволим на Святия Дух да владее, да управлява, да говори, ние ще видим и Неговите дела. А Неговите дела не са човешки. Това, което човек не може, Бог може. Невъзможното за човека е възможно за Бога. Всичко е възможно за онзи, който вярва в Всемогъщия Бог. Затова днес нашата вяра е насочена към Него. Нека кажем, моята вяра е насочена към Тебе. Всевишни, всемогъщи, всезнаещи, всемъдри, в името на Исуса. Нека кажем, аз връзвам всяка сила на мрака на това място. Аз разрушавам всеки хомот на тъмнината. Аз се отричам и покайвам от всяко дело на тъмнината. Господи Исусе, Ти си светлината. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Да бъде светлина. В мен, дома ми, в църквата, в името на Исус. Амин, нека дигнем ръце към Господа. Благодарим Ти, Господи, отдаваме Ти слава и хвала. Във всеки един момент очаквайте, че Господ може чудо да направи във вас. Божието присъствие тук, ние сме се потопили. Исус каза, ако е някой жаден, нека дойде при мене и да пие. Ето сега вие сте на място, където сте жадни и трябва да се научите да пиете. Какво значи да пиеш? Това означава да приемаш. Когато пия, аз приемам. Трябва да включиш на приемане. Можеш ли да приемаш от Бога? Някои хора се страхуват да приемат. От Бога приемайте. Нека кажем днес, аз приемам само онова, което е от Бога. И отхвърлям всичко онова, което е от дявола. В името на Исус. Аз призовавам името на Исус, което е над всяко друго име. Господи Исусе, смили се за мен. Господи Исусе, смили се за дома ми. Господи Исусе, смили се за града ми. Амин. Така. Слава на Бога. А така, като армия се молите. Шикара бабата. И тук започват да се разрушават хомотите. Някои хора ще започнат да получават от Господа. Като усетиш, че нещо става с тебе, дигаш ръка да знам, че нещо е станало. Защото може да започне Господ да действа във вас. Точно по това време вече. Така. Така че Исус каза, който е жаден, нека да дойде при мене и да пие. Който вярва в мене, както рече Писанието. Исус каза, който вярва в мене, както рече Писанието. Забележете нещо. Трябва да вярваме първо в Исус, а не в човек. И второ, трябва да вярваме както е рекло Писанието. А не както ние си го рекохме. Защото някои казват, Писанието значи Библията, да преведем на български. Защото някои хора си вярват в Исус, както те са си рекли. Значи ние трябва да вярваме в Исус, както рече Писанието, както говори Писанието, т.е. както Библията говори за Него. Ако някой вярва в мене, както рече Писанието, реки от жива вода ще потекат от утробата му. Това означава, че живота влиза вътре в нас и започва да излиза от нас.
И вече това, което става е, че като се движиш в духа, като си пил от духа, като си пил от реката, от водата, която Исус ти дава, ти започваш да даваш живи води на другите. Тази река започва да минава през тебе. Искате ли да имате живот в себе си? Бъдете изпълнени с реката на живота. Сложи ръка тук на отробата и кажи: искам изворите на живота в моята отроба. Искам водата, реката на живота в моята отроба. Изпълвай ме с Твоя дух. Изпълвай ме с живите води. Изпълвай ме с Твоят огън. Всемогъщи Боже, в името на Исус. И всички да кажем амин. Слава да бъде на Бога. Исус Христос е същият вчера, днес и за винаги. В Него няма промяна. Когато четем Евангелието, като виждаме какво Той е вършил, това е, което Той върши днес и това е, което Той ще върши в бъдеще. Той не се е променил. Ние сме се променили, но Той не се е променил. Той е същият. Така че делата, за които четеме, възкресенията, чудесата, спасенията, изцеленията, освобождението, всички тия дела, Той ги върши и иска да ги върши и днес. Нека да кажем в името на Исус. Аз приемам дух на вяра. Аз отхвърлям духа на страх. Но приемам дух на вяра. Дух на сила. Любов. Себевладение. Здрав разум. В името на Исус. Изпълни ме с любовта. Изпълни ме с радостта. Изпълни ме с мира. В името на Исуса. Благодарим ти, Господи. Сега нека да ви покажа нещо. Яков 4 глава, 7 стих, мисля, че Яков казва така: покорявайте се на Бога. Противете се на дявола и той ще бяга от вас. Тук имаме две заповеди, не една. Покорявайте се на Бога означава покорявайте се на Словото на Бога, на Библията. Покорявайте се на Словото на Бога, покорявайте се на Бога, покорявайте се на Неговото Слово, защото това е начин да се покоряваме. Освен това означава покорявайте се на водителството на Святият Дух. Покорявайте се на Святия Дух, покорявайте се на Словото, покорявайте се на Бога. Това е номер едно. Приближавайте се при Бога и Той ще се приближава при вас. Значи ние се приближаваме, Той се приближава. Обаче казва след това: съпротивлявайте се на дявола и Той ще бяга от вас. Кажи от мен. От мен. От мен. Съпротиви се. Кой да се съпротиви? Ти се съпротиви на дявола и той ще бяга от теб. Ти се съпротиви на рака и му заповядай на тоя рак: махай се от мене и никога повече не се връщай в мен. Ти се съпротиви на страха и на депресията и заповядай и кажи: махай се от мене и никога повече не се връщай в мен. Ти се съпротиви на тази болест и заповядай да се махне от теб в името на Исус. Покорявай се на Бога, на Неговото Слово, обаче съпротиви се на дявола. Много хора ги е страх да се съпротивят на дявола, защото мислят, че ще стане нещо лошо. То вече е станало лошото, хора. Лошото е станало, народа е в робство. Трябва освобождение на Божия народ. В книгата Изход Божия народ беше Божи народ и беше в Египет и Божия народ беше роб в Египет. Това, че сме Божи народ, не означава, че сме свободни. Божия народ беше роб в Египет и днес много хора от Божия народ са роби. И Господ трябваше да изпрати Моисей и каза: аз чух пъшкането на народа ми, чух виковете на народа ми, иди да ги освободиш.
И Моисей, като отиде да освободи народа, не отиде да ги освобождава с благи думи. Абе, фараон, не пусни ги, бе, моля ти се, бе. Смили се за тия хора, бе. Погледни ги как рубуват, бе. Виж как се мъчат, бе. Няма такова нещо. Фараоне, цар на Египет, така казва Господ Всемогъщия, пусни хората ми да ми послужат. Кой е тоя Бог, бе? Дето на мен фараона ще ми заповяда. Аз съм Бог, казва фараона. Ти ли си Бог? Айде да видиш ти. Язва подир, язва. Чудо след чудо. И накрая фараона дигна ръце и каза, махайте се от тука! И ги пусна. Така че искам да ви кажа, че ние имаме нужда. Нека кажем, Господи, Господи, простри ръката си ръката. И върши чудеса, знамения, велики дела, както ги вършише в Египет. Освободи народа си от робството в името на Исус. Всеки един от вас може да реши дали ще постъпи в Божията армия или ще бъде в групата на оплаквачите. Няма полза да се оплакваме, защото това не помага. Трябва да се мобилизира Господната армия. И вместо да воюваме един с друг, брат срещу брат и сестра срещу сестра, най-сетне трябва да разберем кой е истинския ни враг, че нашата война не е срещу плът и кръв, не е срещу хора, а е срещу началства, духовни сили в поднебесната. И ние трябва да ударим тях, а не да удряме брата и сестрата. И днес трябва да се покаем от това нещо. Отдумване, клюки, омраза, ревности, лъжи, измами, каквото и да е друго. Непростителност, огорчение. Всичко това трябва да се покаем днеска. Ако искаме да видим проби в живота си. Защото Исус каза, ако ти не простиш на брат си и на сестра си, и Бог няма да ти прости на теб, може да викаш от сутрин до вечер. Но Божието Слово, като каже нещо, то остава. Голяма част от Божия народ страда поради огорчение, обида и непростителност. Защото има човек чувство за справедливост и казва, ето на, тя е виновна, той е виновен, как ще им простя? И Господ казва, че те ако не са виновни, за какво ще им прощаваш? За какво? Някои идват при мене и казват, брате, прости ми и Бог да ми прости. Викам, аз за какво ти прощавам? Аз не те познавам. Нищо не си ми направил. Тези, които трябва да дойдат да ми го кажат, са хора, които са ме наранили. Ама те не идват в повечето случаи. Разбираш ли? Някои вече идват. Но не тези, които не ги познавам. Сега, примерно, идва някой от вас и ми казва, прости ми, брате, нали? Аз казвам, аз не знам за какво да ти простя. Една сестра сега в Лондон, като бяхме, седна на службата отпред. И аз преди служба, нали, гледам да се съсредоточа в словото, а хората искат да дойдат, защото имат нужди, да ми кажат всичките си нужди. Обаче пък аз не мога да ви помогна по този начин, аз ви помагам със словото. И тя идва при мен и ми каза, бе, вика, аз дойдох да... нали, да си поискам прошка. И аз казах, за какво? И тя каза, ами аз много говорих против тебе, писах против тебе, в едни групи влизах във Фейсбук, насам натам, писах, говорих. И се разболява жената от рак. Между другото, рака вече на няколко пъти ми прави впечатление. Хора, които имат огорчение, непростителност, рака ги фаща. Имайте го в предвид. Пазете се, някои хора могат да получат изцеление от рак, ако простат днес. Това вече го виждам много пъти да се случва. Не един път, много пъти. Аз нямам време всичките свидетелства да ви ги кажа. Защото не ми е това целта. Само това ще ви го кажа, защото така е най-последното. И тя каза, хванала рак. И обаче на няколко пъти... И идва такава мисъл, убеди си на брат Пламен се помоли за тебе. Тя казва, бе, как се обава на тоа, бе? Нали? И
Примерно, нали, аз така го правя по-образно. И така, обаче си пуска видео на един пастор, който е от Америка, български пастор в Америка, явно му слуша ви, нали, проповедите. Пуснала си видеото и хоп, попада на мое поучение в неговата църква, защото аз съм бил 3-4 пъти там. И на мое поучение попада. Я, чай да видим какво ще каже тук. И почнал да слуша поучението. Свършило поучението и аз накрая на поучението казвам, а сега си сложете ръка на болното място. Тя си сложила ръка на болното място и болестта си отишла. Тя е като хубаво си отиде болестта. Ами какво изобличение ми дойде от Святия Дух, вика. Мир не мога си намера, вика, място не мога си намера, докато не дойда тук да си поискам прошка. Та вижте, огорчение, обида, непростителност. Ние искаме Бог да ни прощава, защото наистина има за какво да ни прощава. Ако ние искаме Той да ни прощава, Той казва, а вие па защо не прощавате? Защото това, което Той иска от мен да прости, е един лев. А това, което Той на мен ми прощава, е 1 000 000. Разбирате ли каква е разликата? Разликата е чувствителна. Ти, примерно, готов ли си да простиш 1 лев на някого дълг, а ако Господ ти прости на тебе 1 000 000 дълг? Веднага ще тичеш с радост. Това е положението в духа. Ние си мислим, че хората много ни дължат. Ама знаете ли ние колко дължим на Бога? И затова тая непростителност трябва да се ликвидира. Ти може да кажеш, аз не го чувствам, аз съм много огорчен, но обаче днес трябва да вземеш решение. Хора, решението е изключително важно. Ние не се водим от чувства, ние се водим от решение. Покаянието е решение. Вярата е решение. Прошката е решение. Ние сме волеви личности, хората. Бог зачита нашата воля. По твоя воля ще идеш или на небето, или в ада. Не по Божия воля. По твоя воля. Ти решаваш. Бог каза, изберете живота. Изберете благословението. Но повечето хора отидоха в смърт и в проклятие. Така че тия, които отидат в ада, няма да отидат в ада, защото Бог ги праща там. А защото те сами себе си, със собствените си сърца, усти и действия, се изпращат там. Никой случайно няма да иде на небето, нито ще иде случайно в ада. Всеки сам взима решението. И днес е ден за решение. Ти решаваш. Защото ние прехвърляме, о, Бог да реши, Бог, айде сега, и същото нещо и в църквата. Искаме Бог, чакаме Бог да действа. Чакаме Бог, а Бог казва, аз 2000 години ви чакам да се задействате. Господ казва, аз вас ви чакам и казва, идете по целия свят. Проповядвайте благовестието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Тия знамения ще придружават вярващите в моето име. Бесове ще изгонват. Колко вярващи гонят бесове? Това е знак на вяра. Нови езици ще говорят. Колко вярващи говорят нови езици? Ама, брате, той има в предвид английски, френски и китайски. Аз не знам английски, френски, китайски да са нови езици. Там казва, нови езици ще говорят. Това означава, че това е нов език, а не древен език. Нито български, нито руски, нито руманесте. А, така. Ахалював. Руманес. Хари Руманес. Така че не е. Нови езици. На болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. И Господ се възнесе на небесата, седна отдясно на Бога и те излязоха. Не стояха на едно място. Те излязоха и проповядваха навсякъде, като Господ им съдействаше със знаменията, които придружаваха Словото. Знаменията придружават Божието Слово. И днес това, което ще стане, ще стане, защото Божието Слово се проповядва. Господ иска да съживи България. Та е малка страна, бе, хора. Та, знаете, една шепа страна сме тук. Аз сега като гледам какви страни огромни има, не мога ги обходиш. Тук се качиш на колата, за един ден минаваш цялата страна, може да минеш. За един ден с колата. Това не е голяма страна.
Не сме много народ. Знаете ли за колко време този народ може да се обърне? Обаче, ако се мобилизираме, да се съюзиме в Господа, да станем единни, не да воюваме помежду си, а да воюваме срещу общия враг. Ако ние не се научим да воюваме в духа, ще воюваме в плътта. Човек е създаден за война. Йов каза, какво е човешкият живот, освен едно воюване? Човек е създаден за война. Ако ти не знаеш срещу кого да воюваш, ще воюваш срещу неправилния човек. Затова хората воюват мъж срещу жена, жена срещу мъж. Родители срещу деца, деца срещу родители. Съседи воюват. Братя и сестри в църквата воюват. Воюват срещу пастира, пастира срещу тях. Хваление срещу пастир, пастир срещу хваление. Изобщо война, война, война и 95% неправилна. И ние трябва да разберем, че зад всичко това има духовни сили, агенти на тъмнината, които не ги виждаме, които ви подкокоросват да правите зло или подкокоросват другите да правят зло. И ние трябва да ги засечем и да ги разбием в името на Исус. Не за един ден, а ежедневно. Ежедневно ние трябва да ги побеждаваме. Амин. Добре. Нека дигнем ръце и да кажем благодаря ти. Господи Исусе. Господ казва, проклет оня човек, който аз... Господ казва, проклет оня човек, който уповава на човека и прави плътта своя сила. Значи всеки един тук днес трябва да уповава само на невидимия Господ. А не на видимия човек. Защото проклятие идва от упование на хора, благословение идва от упование на Господа. Всяко нещо трябва да го получиш от Господа. Може да е чрез човек, но вярвай в Господа, уповавай на Господа. Проклет оня човек, който се обляга на човек и прави плътта човека своя сила. И чието сърце се отдалечава от Господа, ще бъде като изтравничето в пустинята. Няма да види, когато идва доброто. Такива хора не могат да видят доброто, когато идва. Отминава ги. Затова днес трябва да си положим упованието на нашия Господ Исус. Можем ли да го направим това? Добре. Нашия Господ Исус каза, аз съм този, който беше мъртъв и възкръсна от смъртта. И каза, имам ключовете на смъртта и на ада. Значи, ключовете говорят за власт. Не се бойте от дявола, не се бойте от смъртта, не се бойте от ада. Исус Христос има ключовете, има властта. От Исус зависим. Исус каза, не се бойте от тия, дето могат да убият тялото, бойте се от Бога, който има власт и на тялото и на душата. Така че всеки един да се... Не се бойте от болестите. Някои хора само за болести мислят. Болести, болести, болести. Днес трябва да се промени това. Не болести, а Исус. Божието Слово трябва да е в мисълта ти. Божието Слово. Така. И имайте едно нещо в предвид. Ако вие нямате намерение да обърнете гръб на греховете си, ако нямате намерение да се покаяте от греховете, а просто сте били при някой екстрасенс, някоя врачка, гледачка, баячка и други подобни служители на Сатана, или при някой ходжа, ако сте ходили, и сега искате да опитате пореден ходжа или екстрасенс, сте сбъркали. Защото ние тук не сме ни ходжи, ни екстрасенси, ни врачки, ни гледачки, ни баячки. Ние сме служители на Бога. И ако те действат със силата на Сатана и ви поробват, и после страдате вие и потомството ви 3-4 поколения още след това, защото такова проклятие идва върху тия хора, то ние тук идваме за да ви освободим, да ви пуснем на свобода, но ако вие решите да служите на Сатана, никой не може да ви помогне. Ако вие решите да живеете в греха, никой не може да ви помогне. И Господ не може да ви помогне. Ваше е решението. И искам да ви кажа нещо. Всеки един решава кого ще покани в живота си. Дали Бога или дявола. Ако сте поканили дявола в живота си, не се чудете какво става.
трябва да го изритате, да го изхвърлите заедно с греховете му. 1 Коринтини, 15 глава, от 55 до 57 стих ни казва, 57 стих ни казва, че всъщност жилото на смъртта е грехът. Жилото на смъртта е грехът, което означава оръжието на смъртта е грехът. Давате ли си сметка, че смъртта и дявола имат оръжие? И това оръжие, което използват, е да ви вкарат в грях. Това оръжие, което използват, е да ви вкарат в грях. И за това трябва да има покаяние и отричане от греховете днес. Тези, които са ходили при служители на Сатана, ти можеш да кажеш, ама те са добри хора, те са... Самия Сатана се явява като светъл ангел. Не дейте да вярвате на тия работи. Ако сте ходили на такива места, ама брате, аз го направих, аз не разбирах, аз на майтап, на шега го направих. Да, ти си го направил на шега и на майтап, обаче дявол не се шегува. Той взима документа и казва, ето на, това Божие дете е ходило при мене, при мой служител за помощ. Ама не, виж сега, то аз не исках да хода, ама тя една колежка ми каза, айде да те вода, вика, при врачката, или айде да те вода при ходжата. И ти какво? Ами аз отидох, ама аз не исках, аз просто на майтап, аз на шега го направих. На шега обаче това е законна територия. Ти си отишъл и си искал помощ от Сатана и Сатана вече смята, че има власт и право на теб. И това право той го има законно. Законно право има. Сатана има законно право над християни. Имахме такива случаи. Отиват при да им се леят куршуми и после идват в църквата и почват бесове да излизат и така нататък. От тях. Защото детето в резултат от ленето на куршуми се побърка. И накрая идват в църквата на помощ. Да търсят Исус като крайна инстанция. И аз им казвам на хората, не дейте да се допитвате и не дейте да ходите при служители на Сатана. Ако не знаете, слушайте поучения. В интернет имаме поучения. Ще разберете кои са служители на Сатана. Ето ви, църкви. Евангелски църкви, педесятни църкви, харизматични църкви, църкви, които проповядват Христос, пълното благовестие, Божието Слово. Слушайте Божието Слово и Господ ще действа в живота ви. Не ходете при такива. После хората казват, брате, те нямат, вика, християни, не могат да имат демони. Защо гониш? Какво да ги правя? Да ги оставя вързани, че не може да имат. Дето разправяше Дерек Принс. Отива един брат при него и му каза, брате, ходих при един кой си служител и той, вика, ми изгони демоните и аз съм свободен. И той, Дерек Принс, му каза, това, вика, е невъзможно. Този служител, вика, не вярва, че християни могат да имат демони. Той каза, аз не му казах, че съм християнин, вика. И той затова ми ги изгони. Разбирате ли за какво става въпрос? Ние си играем. Не му бил казал, той разбира, че такова, но трябва някой да го освободи, вика и се прави на невярващ. За да може да получи освобождение, човека иска някой да го освободи. То не е и лесно да намериш хора. За какво толкова хора идват тук? Защо? Ако беше лесно. И трябва за това да се обединим и служители, и църкви. И наистина да воюваме срещу правилния враг. Добре. То вече това тук е помазано. Благодарим на Бога за помазанието на Светия Дух, който разчупва всеки хомот. Когато се молите за такива неща, можете да изговорите слово. Например, за това се яви Божият син да съсипе делата на дявола. Ето ти едно слово. Това означава, че всяко нещо, до което се допрат тия дрехи, делата на дявола се разрушават. После следващото слово. Побеждавам дявола чрез кръвта на агнето и Божието и словото на моето свидетелство. Значи, прилагаме кръвта и с нея побеждаваме дявола. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони, власт на цялата сила на врага и нищо по никакъв начин няма да ви повреди. И всъщност ти упражняваш власт на силите на тъмината.
И сега в името на Исус може да кажем всяка планина на тъмнината, нека кажем всяка планина на тъмнината, да се отмести и да се хвърли в морето. В името на Исус. Да. Аз ще помоля пастора да дойде да полага ръце на... Благодаря ти. На тези дрешките, ако може, пастора, да. Така, ето той полага също ръце в момента, пастора. Благодарим на Бога. И така. Харба баши капалете. Добре. Нека, приятели, сега да започнем да се молим. Сега по време на тази молитва ще започва да стават неща във вас. Господ ще започне да ви освобождава. От време на време можете да си поемате дълбоко въздух. Отпуснете се. От време на време си поемате дълбоко въздух. Ако ви се кашля, кашляйте. Ако ви... каквото и да е, не се въздържайте. Просто защото Господ ще ви освобождава по различни начини. Сега нямаме време да говорим как и какво ще бъде, но просто бъдете свободни, не се притесняйте как ще изглеждаме, а какво ще си помислят хората за мен. Важното е да си свободен отвътре, а не да си красив отвънка. Ако човек е болен, ако човек има тумор, лекарът го оперира и не е красиво. Кръв тече, тумор излиза, реже се, боли, обаче след това човека ще живее. И сега Господ ще ви оперира.